който успява да се адаптира към новата реалност, той ще дръпне напред. Изкуственият интелект създава страшно много работа и страшно много възможности за компаниите. Тук тези технологии, вплетени в бизнес процесите, променят изцяло облика на компанията и дават страхотно конкурентно предимство. If our customers are successful, if you are successful, we are successful. Some of the things have been available to us already for the past, let's say, 5 to 7 years. And some of the things are going to be developed in the next 5-7 years. The idea is to try to understand what do we need to do as businesses to be able to cope with all of these changes. When you are able to implement all of those AI capabilities, suddenly not only your agents will have a lot more free time to serve your customers, but your customers will be delighted in the process. Ние в NextConsult, благодарение на Salesforce, сигурно поне от 7-8 години говорим с клиентите за AI, защото Salesforce развиват тази технология не от вчера, не от миналата година. Една група ми е така доста интересно какво мислят за AI и това са финансовите институции. Ние като институции притежаваме най-важното нещо, за да развиваме изкуствен интелект и решения, базирани върху изкуствен интелект. Не са парите, а са данните. Много е важно да имаш правилна архитектура на данните. Изкуствен интелект плюс образованието прави образованието нещо повече от академични познания. First of all, we talk about the data. So the first logic behind it is we need to find a way to bring this data under a single umbrella, be able to connect everything that we discuss, data that might be coming from the store, data that might be coming from ERPs, from other systems, and build this type of a data model to understand who is our customer. Ако ние разбираме как работи, ние можем да зададем правилните въпроси, да получим правилните отговори. Те имат неограничена възможност да обслужват клиенти. 24 часа денонощието, 7 дни в седмицата, много клиенти по едно и също време, никакви ограничения, докато естествено хората сме ограничени от към време и от към капацитет да обслужваме клиенти едновременно. So, GenAI is a very now dominant topic. Everyone was speaking about it, and it's true. We are at an AI inflection point right now. Постоянно надграждаме. За тези от 2017 до момента не е имало момент, в който да сме спирали развитието на системата. Тя расте с бизнеса и буквално няма таван. На практика от 100 единици време нужно за устраняване на един проблем, 90 единици време спендваме в ресърч. Това време с един AI, който всичките тези менюали са захранени в него, би спестил изключително много време. И без иновацията ние няма как да прогресираме на практика. Пазара расте, ние искаме да растем заедно с него.